Ако решихте, че имате нужда от детогледачка, има едно правило, което трябва да спазвате. Първата седмица детогледачката не се докосва до вашето дете. Какво значи това? Смяна на памперс, миене на ръце, дори хранене на дете, всичко това остава в вашите задължения. Оставете детогледачка да е като фон, постепенно да влиза в контакт с вашето дете, да търси някакви интересни игри, да се забавляват заедно, за да има ето тази най-важната връзка и именно доверие един към друг. Детето наблюдава вашите взаимодействия и взаимоотношения, така че е важно да види как вие се държите с детогледачката, колко комфортно ви е на вас с нея и вие сте този медиатор между детето и новия човек, който влиза във вашето семейство.